Листни въшки са нападнали розите и касисави, покривайки младите клонки с лепкав налеп. Тези дребни вредители изсмукват всички сокове от растенията, а не ви се иска да използвате агресивна химия в градината си. Има просто и проверено решение. Забравете за скъпите препарати. Всичко, което ви трябва, е обикновен домашен или катранен сапун и вода. Вземете калъп сапун и настържете на едро ренде около 20-30 грама. Залейте стърготините с 1 литър гореща вода и разбъркайте старателно до пълното им разтваряне. След това допълнете общия обем на разтвора до 10 литра, като добавите чиста вода, пресипете течността в пръскачка и обилно обработете засегнатите растения. Обърнете специално внимание на долната страна на листата. Точно там се крият цели колонии листни въшки. Сапуненият разтвор обвива вредителите с тънък филм, който нарушава дишането им и бързо ги унищожава. Ключовият съвет: винаги извършвайте обработката рано сутрин или вечер в безветрено и сухо време. Това позволява да се избегнат слънчеви изгаряния по листата и разтворът да не бъде отмит от дъжда. Повтаряйте процедурата веднъж на 7 до 10 дни до пълното изчезване на вредителите. Това е безопасен, евтин и изключително ефективен начин да защитите вашата градина. Опитайте го и вашите растения ще ви благодарят с пищен цъфтеж и богата реколта.